Следващата ми гостенка ме притеснява от момента, откакто се познаваме. Тя ни е била гостенка, но за нея мога да говоря около час какво представлява. Имам чувство, че нейната съдба, нейният живот, нейното миналото до днес е историята на много хора по много държави. Няма да продължавам, защото ще дам думата на Оля Ал Ахмед. Може ли на ти? Добре дошла. Трябва на ти. Благодаря ти. Добре заварила. Ако изчита наградите, като журналист, като книги, като това, което правите за историята, за запазването на българската култура, това, че сте някъде там в една къща. В едно село. В едно село. Като в каторга. Не е каторга, затворена като птичка, но сега сега съм ви поканил заради една книга, която може би е третата книга, да, която е със заглавие "Цвете от куршуми". Поезия. Да. Моя приятел, който е написал, Исак Гозес, е написал много интересни неща. Аз го поздравявам, ако ни гледа днес тук. С няколко, как да го кажа сега, аз не съм журналист, не съм и литератор, но няколко раздела има или глави, да го кажем, в тая книга. Първият ми въпрос. Може ли да има цвете от куршуми? Ще отговоря. Продължаваме на ти. Без да фамилиарничаме, защото се познаваме от години. Ще отговоря с думите на нашия приятел Исак Гозес, който вероятно знаеш, че по образование не е журналист, въпреки че е мой учител в журналистиката и е обучил много кадри. Той не е журналист по образование, той е агроном. И като един дипломиран агроном, той отговаря на твоя въпрос последният начин. Цвете от куршуми, такъв аналог в градинарството и в агрономията няма. Това може да го направи само Оля, с нейната душевност и чувствителност. И ако цялата съвкупна световна общност събере всичките куршуми по земята и от тях поникнат цветя, земята ще е най-красивата райска градина. Исак Гозес. Живота на Оля Ахмед е пълен с гилзи. Гилзи са остатъци. Дори днес по мен се изсипаха сумата и гилзи от общини, от сметки, от битовизмите, които ме стреляха по пътя, докато идвам насам. Но въпреки това имам надежда, че някъде ще поникне цветето. Мога ли да започна? Има една глава сарказъм. Сарказъм. Тя е много подходяща за твоето предаване. Ето сега с тези думи аз ще прочета. Ако ми разрешите, избрал съм си две. Битовизми, говорихме за тях. Така, за битовизмите, добре. Убиха ме с битовизми, погребах всичките харизми. Не съм способна да творя, от битовизмите горя. Цял ден за сметки се говори, дано земята се разтвори, всичко да потъне изведнъж, от небето да се сипе златен дъжд. Битовизми, сметки и фактури нанасят мозъчни фрактури, а те с гипс не се лекуват. Управниците с тях ликуват. Това убиваме до края. Някога те обещаха рая. Сега сме живите умрели, към собствените гробове поели. Не издържам битовизмът вечен, светът е на провал обречен. С битовизми ще се самоубия, поемайки към вечната килия. Написано е много отдавна. На 25 февруари 2013 година, след пристигането на няколко призовки за парно, вода и други битовизми. Да. И това продължава. И продължава и ме съдиха за изключено парно, за което ми надписваха сметки. И веднага мога ли да ти отговоря с нещо, което написах онзи ден. То не е в тази книга, то ще бъде в следващата книга, но за да докажем на нашата общественост, че ние не знаем да се смеем или да плачем, защото това е действителността. Напоследък се говори за огромните сметки на ток. Аз съм една от потърпевшите, уважаеми зрители. Получих тройна сметка за ток и то за 15 дни, защото другите 15 ме нямаше. И след като подадах жалба, написах следното. Това, което виждаме на екрана ли? Не знам какво виждаме на екрана. Това е сметката ми. Да, това е реалната ми сметка. Да, за 15 дни получих тази сметка, която зрителите виждат. Аз се предоставих публично. Ода за сметката за тока. Да,
за сметката на тока. Ах, колко си била жестока! Не заслужаваш дълга ода, ограбвайки така народа. Ти просто си една мръсница, пусната по черна жица. А този, който те надписа в пари, един ден в ада ще гори. Нямам повече какво да кажа. Има кой да ви накаже. Това го написах онзи ден. Защото се занимавам в трамвая. Да, с смешки се занимавам. Един ми каза, ма кажи нещо за това повишение. Аз сега казвам, че тези, които определят цените, са направили малка грешка. Тъй като вече сме в евро, те трябвало лева да делят на 2. Някой обаче объркал знака и вместо делено е написал умножено. Та не само 2, някъде и по 3. Но пък финала с това, което си написал, предстои. Да. И след това драснах една поема вече в тролея, защото се движа с градския транспорт, защото не мога да си плата паркирането в София. И времето в тролеите и трамваите в София го използвам за творчески битов процес. Сега още едно мога ли да прочитам? Какво си избрал? Защото ми хареса. Забрана. Забрана? Това е за цялото човечество важи. Да. И е много сериозно. И то е старостно. И е много сериозно. Да. Какво ще стане с света, ако забранят на птиците да пеят, на жатварите да сеят, на футболистите да ритат, на журналистите да питат, на пианистите да свирят, на полицаите да дирят, на художниците четка да държат, на лястовичките пък да кръжат, на писателите книги да не пишат, на творците изобщо да не дишат, на актьорите във филми да играят и тогава ще му дойде краят. Това е 2019. Нищо не се е променило. Нищо. Напротив, става все по-лошо и все по-лошо. И много се радвам от предишната ти гостенка, която разказа за своята сценична изява, която ще бъде. Само така трябва да се поддържаме, ние творците. Както и аз с тази книга, Цвета от куршуми, я презентирам по един артистичен начин, с един уникален спектакъл на сцената. Значи, вероятно, едва ли ще може изкуственият интелект да ни замени на сцената. Теб ти казват кога ще слезеш от сцената. Ми няма да слизаме от сцената. Ако трябва, ще се заковем с тебе, ще си залепим обувките като Майкъл Джексън на сцената, за да не могат да ни бутнат от тази сцена с техните научно-технически прогреси. Не, че съм против научно-техническия прогрес, но той ще бъде използван против човечеството и вътре има много такива стихотворения. Тази глава сарказъм, между другото, в момента говорим за първи път тук в твоето предаване, в твоето студио, защото аз в различни предавания, медии рекламирах книгата, презентирах, но любовната лирика, стихотворенията лиричните, които с арфа рецитирам, заклеймих страните, в които има войни, заклеймих Америка, войните в Украйна, навсякъде. Тоест, политическите ми стихове и любовните прозвучаха в ефирите и на премиерата на книгата. Но никъде не сме чели моето усмиване на нашата брутална действителност. Затова това ще го правим с теб тук. Снимките, които вървят от презентацията за първи път там от среща на екрана. Перото беше пълно, препълнено. Благодаря на моите издатели, Книгомания, които управителя на Книгомания, Илиян Андонов, също така малко дистанцираше от поезията, а самия той проговори в рими. И на премиерата неговата реч беше в рими. Виждаш ли колко е заразна, въздействащо и заразна е истинската поезия, която въздейства на хората. Много имаше правостоящи, имаше хора, които като зомбита тропаха по вратата и не ги пуснаха. Това ме радва, защото залата се препълни за спектакъла, поезия и арфа, който ще продължи. Ще трябва да ни бутнат от сцената. Няма да слизаме от сцената, защото ако слезем, това ще значи, че и на сцената ще сложат някой робот като кафе-машината. Точно, нали? Затова и започнах и беше свързано с бъдещето. Анонса беше, промото беше много хубаво, защото това ще се случи, ако престанем да творим и престанем да пишем и да бъдем на сцената. Или ако някой ни забрани. Или ако някой ни забрани. Знаеш колко забрани съм получавал? Аз затова в момента съм журналист на свободна практика, защото където отида на заплата да работя като журналист, ми се забранява. Това няма да казваш, това няма да пишеш, това заглавие ще е така, това, тая думичка ще махнеш, това. И в един момент ми е писнало и съм го написала това. Аз това съм го написала вследствие. Моята поезия е вследствие на нещо.
така е нещо. Аз не пиша за цветенцата на бюрото ти, те може са хубави, но няма как да ме вдъхнуват. А когато има, както е казал Исак Гозес в предговора, аржентинско танго с пеперудите, ако си го чел, вероятно си го чел, че само когато има вулкан и от всяко изригване на вулкана, аз изригвам в стих. Ами аз така, това ми е имунната защита. Това ми е реакцията. Да не ме докосне, нали, ежедневието, битовизма, да не се гръмна. Ще прочета какво ми написахте преди. Дай на ти, моля ти се. Да напиша, бъди малко луд, за да оцелееш. Така. Нормалните ще бъдат заменени. Да. Да, нормалните ще бъдат заменени. Затова трябва да сме малко луди, както много хора така ме опрекват. Един ме срещна на панаира на книгата. Не помня какъв беше по професия. Виждам го по приемите. Такива хора, които ходят по приемите. Има такива, които са постоянно... Да ги наречем приемчици. Приемчици. Или на времето имаше БЗНС, ако си спомняш, постоянното, пишеха във вестниците работническо дело, постоянното присъствие на БЗНС, а този от постоянното присъствие по приемите. И ми вижда на щанда на книгомания, подписвам книги, облечена в ярка циклама. И той идва и казва: госпожо Алахмет, ма как може така да се облечете сериозна жена като вас в това цикламено? Викаме, как да се облека, какво ми е, нали? Така че много хора ме възприемат малко като лудичка, но всъщност кой каза, че съм луда? Нима така изглеждам. Невежи сте, каква заблуда. Аз лудите отглеждам. Да, главата ми е щура и живея в заблуда. Отляво и отдясно ме целува Юда, а те ми викат, че аз била съм луда. Живеем в лудница голяма, пренаселена с луди, а психиатрите ги няма. Властта поеха по принуда. А после аз била съм луда. Луда съм била. Каква ирония. Оставиха ми тяхната агония. Всички Оскари на лудостта обраха. Дивиденти с шепите събраха. Необуздана, шеметна и луда. Аз съм волна пеперуда. Оставете ме да си летя на воля. За милост само ще помоля. Това е за тези, които казват, че съм малко хода в цикламено облечен. Днеска съм в червено. Доста сериозно, ако съм нали идва месец март, защо съм в червено? Викам, какво да се сега в циклама вече? Бях в жълто, бях в резида, нали, аз преглеждам така снимките. И ще отида в червено. Има една певица, която беше казала в едно интервю, че си подготвя коледната украса от октомври месец. Миналата година сигурно. От октомври месец си подготвила коледната украса. Зрителите знаят за кой става въпрос. И аз викам, сега що да не се така накича в червено, вече идва март. Добре, веднага идва време, обаче аз да прочета. Да. От книгата. Какво се избра? 8 март, защото идва 8 март. За 8 март. Те избори защото идват. Много ми харесва. Там има и предизборно, и следизборно, актуални за 20 години може напред. да го прочетеш ти. Да, добре. Аз ще прочета 8 март. 8 март, то касае мъжете. Да. Мъжът е длъжен днес да ме омая, с милиони рози алени да ме окича, дори неистово да ме желае, с поетични думи ласкаво да ме нарича. Аз съм дама и жена и майка, би трябвало за той да ме обичат. От характера ми всеки мъж се вайка, на 8 март от греховете се отричат. Ежедневно искам обич и внимание. Един ден годината не прави. Искам празник дори от разстояние, какви измислени традиции и нрави. Не приемам поздрав от жени. Това е смешно. Приемам в брой, в букети и в вино. В подаръците няма нищо грешно. Поне днес да е като на кино. Всеки ден трябва да е 8 март. Всеки ден трябва да ми е като на кино, разбира се. Измислят такива... виж какво интересно стихотворение си избрал. Има тази глава сарказъм. Уважаеми зрители, наистина ви я препоръчвам, когато сте в лошо настроение, нали? Ние трябва да се грижим за доброто настроение на хората, защото всеки ден сме смачкани или се опитват да ни смачкат с какво ли не? Несправедливостите на живота. И ако не е творчеството, ако не са актьорите, ако не са певците, ако не е изкуството, трябва хората сами да се... Това е духовното самоубийство, това е духовният линч, духовното самоубийство. Затова трябва непрекъснато да поддържаме духа си в добра и здрава форма. А когато ви писне от нещо, излейте го, бето, аз го изливам в поезия, аз като ми писне от нещо. Даже имам едно стихотворение. Имаме ли цензура?
Имаме ли цензура? Тук нямаме. Ами, стихотворението ми се казва, що ме е публикувано в книгата, значи е минало цензурата на книгомания. What the това ми е стихотворението. Добре. И когато трябва да тегля на някоя една майна, говоря си сама, потропвам нервно с крак, на някой съм пречила. И така нататък, и така нататък. И такива работи си правете, уважаеми зрители, за да ви се поддържа духа, да ви се поддържа мозъка. А това, между другото, влияе и на външния вид. Къде си? Давах си егенето там на едно място, няма да кажа на къде, защото дойдох след 3 скандала по общини и така нататък. Вие сте на почти на 60 години. Не ви личат. Работете за духа, работете за вътрешното, защото грима после ще го изтрием до вечера. Работете за вътрешното, за да не ви личат 60-те. Мога ли да те върна в миналото? Да. Много ли? Отдавна. Не, но направи нещо, което много хора знаят, но след това никой не чу за това, което направи. Може би са забравили тези истории, аз не ги забравям. В Либия... Либийския процес ли ще ме върнеш? Ще те върна, защото ти за една нощ преведе наказателното ли, как се казва, това е... Аз направих това, което много хора се постараха да го изтрият. Да, защо? Сега, ще ти кажа защо. Има неща, които службите, тези, които се занимават с разследвания и прочие, искат те да бъдат... да не бъде казана истината до край. Те не могат да бъдат заличени, но има истини, които някому не са изгодни. Веднага ще дам пресен пример. Трагичният случай Петрохан. Значи, тук сега трябва да... наистина, стихотворението, кой каза, че съм луда, да сме луди, да не се сещаме как се потува една истина. Нарочно бях забравена. Първо аз направих сензация, аз първо открих, но това е хубаво друг да го разказва. Ето Исак Гозес винаги го разказва. Знам, но нищо. Той ме представя по всичките градове с книгата и с това започва. Нали? Защото истината не трябва да се забравя. Аз първа чух речта на Кадафи, защото тогава нямаше като сега тези съвременни технологии. Аз имах един сателит с Арабсат и ловях 26 арабски канала. И аз чух речта на Кадафи, как има 5 българки и един палестинец, на които им предстои смъртна присъда, така нататък, и конспектирах цялата реч с почерка си. И първият човек, който ме покани в предаването си, за да покажа конспекта си с почерка ми на тази реч на Кадафи, че съм го чува с ушите си, това беше Слави Трифонов. Аз така попаднах при Слави тогава, след което станахме приятели, след което ме взе и на работа. Те така стават нещата. След това ме покани вече една друга телевизия и един друг колега, който светла му памет, това беше Милен Цветков. Нарочно това се беше така затрило, за да оберат други хора лаврите. И лаврите наистина ги обраха други. Аз, освен че първа чух речта му, бях повикана. За една нощ ми беше възложено да преведа либийският наказателен кодекс, който е много сложен превод. Аз съм го превеждала с помощта и на юристка, на която звънях по нощите, защото аз не владея тази терминология юридическата. И с помощта на моя съпруг, тогава сега бивш съпруг, заедно всички работихме в един невероятен екип. Така че аз имам свидетели, които са живи, че това го направих. Аз, т.е. моят екип, ние това сме го направили, това е наше постижение. Освен това, аз преведах обвинителният акт. Те не бяха обвинени само за случая Спин, за още много други неща. Всичко това се сложи в едно чекмедже. Аз бях изхвърлена зад борта, бях изтрита, и други хора си приписаха изключителното спасяване да са живи и здрави. Има една арменска поговорка и ще завърша този случай. Направи добро и го хвърли във водата. Да. Аз така правя. Да. Хвърлям ги във водата, пък този горе винаги вижда с... Тук имаме прожектор и неговия вечен прожектор. От него не може да се скрием. Връщам те. Да. Посвещавам тази книга на баща ми, доктор Нури Садик от Судан. Да. Хората знаят, роят се в интернет. Ще те върна в миналото, нали? Да. Ти си написала, пък и Сара разказва, че си се родила на пролет, когато
цветята. Да, пролетно Но чадо около съм. тебе е имало Да. куршуми. Сега има и метафора малко, има и житейски, и до ден днешен така. Ти казваш, нали, има куршуми, които ме изненадват от всякъде. Нещо повече за твоя баща. Ако е удобно. Разбира се, благодаря ти. Моят баща беше един прекрасен човек, изключително интелигентен, ерудиран, доктор на икономическите науки. За него България беше втора родина. Той много отдавна имаше българско гражданство вече. Първата вълна чужденци от Африка, които идват 64-та година. 65-та година се запознава с майка ми, 66-та се женят, 67-ма се раждам аз и великолепните 3 книги на моята майка, голямата българска поетеса Ваня Петкова. Той я е вдъхновил за тези първи 3 любовни изповеди, които тя пише. Баща ми заслужава това посвещение. Това е най-малкото, което мога да направя в негова памет, защото той ме научи на изключителни неща. Възпитал ме много строго, но благодарение на тази строгост аз оцелях от тези куршуми. Той беше доктор, както казах, на икономическите науки, завърши Софийският университет и, това е интересно да кажа в ефир, един от основателите на арабската редакция в Българското национално радио. Гласът на татко години наред се чуваше от ефира на БНР, който е за излъчване в чужбина, от тази редакция за чужбина, след което той премина в друга сфера и стана дипломат. И фактически цял живот работеше като дипломат в посолство. Обичаше много бокс, обичаше футбол. Той е бил вратар на националния отбор на Судан. Някога готвише прекрасно, уникални судански манджи правише. Беше много гостоприемен, човек с голямо сърце, с голяма душа. Рисуваше пейзажи. Много беше красив, защото е нубиец. Нубия, това е държава, която не съществува, но расата съществува. Ето мен, представител на тази раса. Това са първите християни на Черния континент. В момента нубийците са разположени в Южен Египет и Северен Судан. Отиде си татко, за жалост, от болест, от цигарите. Обещах му да спра да пуша и аз, която пушех 23 години по 2 кутии цигари на ден, в мига, в който му се заклех, престанах. Така че може. Последвайте ме. Добре, Исата разказва, явно ти си му разказвала, 3-ти клас ли кога си играла в една пиеса като принцеса египетска и прочие. Принцеса, да. И после това тръгнало като слух. И тръгна една наша колежка, може да се казва, че аз съм братовчетка на Рамзес II. Този... Кажи го де. Да, фараона, Къде да. Рамзес? Направо ме сложиха в музея. Нямам нищо общо с Рамзес II. Дали съм принцеса, не се знае, защото във вените ми, в едната ми вена шкумба тече нубийска кръв, а в другата вена тече синя белогвардейска кръв, защото по майка моят дядо пристига от царска Русия, гонен от Червената революция, и моята баба Анастасия Жицка е графиня, украинка от Полтава, а дядо ми е руснак от Ростов на Дон. Така че от коя точно вена е там принцесата в тази пиеса, която играх, не знам, но така ми тръгна, нали, че съм била роднина на фараона. Да. Не, за жалост не съм. Ако бях, нямаше да остана тук да си плащам сметките и да пиша стихове по тролеите. Щях да си седа до пирамидите. А защо не стана актриса? Защо не станах актриса? Ти си мечтаяла това да стане. Мечтаях да стана актриса, това ми беше мечтата. Добре, ще разкажа тази история накратко. Бях открита от големия български режисьор Вили Цанков. В Созопол ме откри, трябвах му за един филм, той ме дръпна за ръчичка, баба ме водише на църква. Има една малка църквичка в Созопол, точно на площада. Бяхме тръгнали на църквичка и той ме дърпа и каза на баба ми, това дете ми трябва, мургавичкото, това дете ми трябва много бързо. И веднага ме сложиха да играя във филма, играх, даже между другото, съвсем наскоро видях, че в Уикипедия ме има. Пишеме в тази роля, малката продавачка на рибки. И първата ми роля бях голичка на една сергия, цялата в рибки. И правих така и казах, ипки подавам, ипки! Това ми беше първата роля в киното. И така Вили много ме хареса, светла му памет и ме взе във всичките негови филми.
Значи нямам филм на Вили Цанков, в който аз да не участвам. Дори участвах 3 сезона в пиесата «Саломе» и играех на една сцена с Коста Цонев. Но какво стана? Той блестящо ме подготви за Витис. Тогава беше Витис по наше време. Ние сме другата, нали, възрастова категория. Блестящо ме подготви за Витис с монолога на Саломе. Всичко си знаех. Както може Вили Цанков да ме подготви и се успах за изпита. Успах се за изпита просто. И приключи. И приключих, да. И реших, че щом съм се успала за изпита, значи от мен актриса няма да стане. И да. И затова в края на книгата Исак го е написал, че тя е журналист по професия, поет по призвание и актриса по природа. Защото поезията, това не е касов жанр. Поета, аз от това не изкарвам пари. Това не може да плати тази сметка, която ти показа, нали? Поезията не е занаят. Поезията е изкуство, което няма материален еквивалент. А мислила ли си това нещо, някоя актриса да подбере стихове? Първо аз искам едно обещание да дадеш, че от сарказма понякога в нощното ни шоу мога да прочитам по едно стихотворение. Аз подписах една декларация, че всичко им предоставям. Разбира се, че може. Благодаря, защото те първа, виж има сега, какво. подготви се, няма тогава днес да четем за зрителите, да ни им поднасяме всичко, нали, на Добре. куп. Остава малко отекчително и няма закачката. Подготви се за 19 април. На 21 април е рожденият ми ден. Тогава може да ме поздравиш с автобиографичното ми стихотворение. Добре. На 21 април. А на 19 казаха, че ще бъдат най-вероятно изборите. Там има едно стихотворение предизборно. Да. Следващото предаване прочети следизборно. Защото нищо няма да се промени в рамките на 20 години. Да, Това знам, ти го пишеш и... да, аз го заявявам смело. Та, в общи линии, това е в общи линии. That's it. Без да казвам онова друго. Ти каза за актриса, дали ще позволи някоя актриса да направи спектакъл. Не, виж сега, моят син е актьор, професионален актьор и режисьор. Завърши двете школи в Москва, в ГИК, най-голямата школа по актьорско майсторство, и в САЩ, в Л.А. Има двете дипломи от двата полюса. Да не го обвинат, нали, в... Избяга да ми гостува той, но нищо ще бъде наказан. Той сега прави 3 дни мастер-клас с режисьора на Казино Роял и Зоро. Поканил е Мартин Кембъл и е събрал актьори от цял свят на мастер-клас в България. Ама медиите ме учат. Така. Мартин е тук. Да, Мартин Кембъл е тук и в момента с сина ми. Утре му е мастер-класа, последния, трети. Така че на 17... Да, така че... никой не знае, сега го научавам. Никой не знае, че режисьора на Казино Роял и на Зоро е тук и има 3 дни мастер-клас за българските актьори. За актриса, която да ме рецитира на сцената. Предвид, че имам професионален актьор вкъщи, който е и режисьор, ние вкъщи всички сме актьори. Аз нямам диплома, не я получих. Той получи 2. Майка ми, поетесата Ваня Петкова, има над 800 рецитала в страната и в чужбина и е единствената поетеса рецитирала в самолет, за което беше предложена за рекордите на Гинес. Някак си в нашето семейство е прието ние сами да си актьорстваме. Аз имам режисьор, той е режисьор на всичките спектакли, които направихме по книгите на майка ми, с които съм ти гостувала тук. Аз съм Сириус, Бог е любов, направи спектакъл блестящ с 2 млади актриси, Мария Радена Бошкова и Михаела Павлова, изключително талантливи момичета. Те изиграха романа на Ваня Петкова. Той добре ме режисира. И аз смятам, че аз много добре се справям предвид снимките, които видяхме на екрана. 200 и кусор човека имаше на премиерата в Перото. В акомпанимент на Кохар Андонян, една уникална арфистка, преподавател по арфа, носител на кристалната лира за миналата година в Деня на будителите. С нея ще обикаляме България. Спектакъл е уникален, казва се Поезия и арфа. Сменяме репертуара в зависимост от събитието. И смятам, че с този репертуар и с Кохар Андонян аз добре стоя на сцената. Докато някой не ме ритне. Както ти каза, докато някой не ме бутне от сцената, но аз няма да сляза и ще си залепа обувките. Искам да поканя уважаемите зрители на наш спектакъл, който ще бъде на 8 март
в зала Ван Гог. Входа е свободен. Вероятно ще са по вечерно време, както казват гледачките. Не помня часове и цифри. На 25 март на Благовещение каня всички да видят нашия спектакъл "Поезия и арфа" в Националния литературен музей, къща музей Никола Вапцаров от 18 часа. С Кохар Андонян ще направим един така по-мек спектакъл, не като тези стихове, които днеска с теб четахме. Стихове за жената, за женствеността, за благовещение. Един красив празник на душевността и на женското начало ще бъде на Благовещение 25 март, Национален литературен музей, къща музей Никола Вапцаров в центъра на София. Така че заповядайте, който е изпуснал спектакъла в Перото. Ще гостуваме и в Казанлък на Чудомировите дни. На 28 март сме в къща в домът на Чудомир, заедно с Кохар Андонян. И продължаваме, където ни поканят. Поканете ни, ние ще дойдем. Благодаря ти, че ми беше гостенка. Благодаря, че ме покани. Тепърва ще те каним. Желая здраве, нови книги, нови стихове. Благодаря ти. И може би да се срещнем и след изборите. Аз бих Бъди пожелал... малко луд, за да оцелееш. Да, благодаря ти. Уважаеми зрители, Оля Ал Ахмед ми беше скъпа гостенка. Благодаря ви.